Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играем Minecraft Build Battle и да изберем днешната тема. Така, Hot Air Balloon, Alien, Kitchen, Maze. Ами, като гледам, ще правим балон. Така. Добре, сега бързо. Опа, аз пък какво взех? Бързо. Да издигна. Ето така. Балон, мисля, че съм правил. И не знам колко добре ми се получи тогава, но идеята ми да беше много добра. Колкото си спомням, или поне да ми се получи толкова добре, колкото исках. Така, ами сега ще се постарая малко повече. Добре. Ще го направя това малко по-голямо май, отколкото трябва, но поне да има повече място. Пък, знаете, балона ще си стане сам. Така, опа. Сега го махам това. След което да сложим пода. Ето така. Бум, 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 бум. Абе, опа, чайте бе, той имало такова. Хе-хе-хе-хе. Добре, това не съм го видял. Мисля, че ще стане хубав. Пък да видим. Да не се чудите в последните клипове и за напред, ако не мога да говоря, просто ако се чудите и защо няма влогове, в момента съм на едни хапчета, с които си оправям лицето и устата ми е цялата напукана и подута и малко трудно говоря, така че да не се чудите защо така, малко съм като инвалид, че ама, какво да се прави, трябва. Добре. Така. Сега гледайте колко просто ще го направя. Просто. И аз не знам колко просто ще го направя, обаче. Така. Мисля, че така трябва да стане сфера. Или поне ще съм близо до сферата. Сега ще видим. Ето така и сега да започна да го събирам. Сега ще видим какво ще стане. Дано се получи, защото не искам да е поредната загуба. Еми, god damn, мисля, че не стана точно сфера. Може би, ако отдолу бях почнал по-отвътре, ще се получи. Но пък стана по-добре отпреди. Поне аз така си мисля. Сега другото, което е, искам да сложа вода за пот, за да изглежда, че съм над океана. След което искам да добавя ето тук нещо, което... Чекайте сега. Нещо с огънче. В кое нещо мога да сложа огън? Всъщност май в никое. Тогава да добавим нещо като кормило, бе. Я да видим. Кое ще бъде това нещо? Ето така. Така. По-скоро ще добавя. Не, май нищо няма да добавям. Ето тук отгоре, ако добавя. Така, дали ще стане добре? Абе, знаете какво, направо го оставям така и просто ще добавя някакъв цвят отгоре. Кой цвят си върви с това? Ами е така, зелено и синьо, май ще стане добре. Опа. Аз обаче нямам много време, което е лошо, това трябваше да го направя май, докато го строя направо. Сега наистина времето ми изтича. Ихта му се не види, бе. Але, побърках се. Ами, добре. Това е моят балон.
честно казано, съвсем обикновен и нищо особено. Но пък да видим какви са останалите. Бурни аплодисменти, да не го повтори. Просто какъв е този балон? Оу, ето това е балон. Ето това е балон. Само че дето кръга му не е кръг. Иначе, аз исках да направя нещо подобно, но... Виждате, времето не стига. Просто времето не стига. Ако го беше доизпипал... Така... Тук не виждам. Нищо особено. Това по-скоро е... клетка. Клетка за животно, което е пуснато във въздуха. Това хората ще скачат тука. Няма го съм за това, просто. Беше твърдо. О! Ето това ще спечели. Legendary. Сега ще изкочи диамантчетата, нали? Не. Е, как това бе? Това заслужаваше. Не ме радва. Това не е балон отгоре. Ох, ама защо всички го правят като бургер? Забелязали ли сте? Бургер изтърчи саланчето отстрани. Да фак, балон е огромен. О, ей, е такова ми трябваше, бе. Ето как става го с Санвил. Ей. Добре, ще дам гуд за идеята. Той е балон не е за тяло, но пък много як. Според мен много яко го е направил, но... Във въздух ще е по-яко. И ако беше с малко по-голяма основа. Да, този е як. Кеват ме отстрани детайлите. Даже не за тяло. О, моята шитня. Моята дори няма тук процепче отдолу. Какво ми гледате, а? Виждам, че никой няма да гласува. Виждам. Да. Ако имам 10 точки, това ще е рекорд просто. Направих най-грозния балон. Трябва да го свалим с нещо. Но флор балон. А! О, аз съм пето място! Вау! Като по чудо това спечели, мисля, че имаше и по-яко от това. Но, да. Няма значение. Пето място. Доволен съм. Взех си полука от нещата, които не съм направил като хората, именно отдолу. Дето трябва да... Такова огънчето там. Не ги разбивам тия балонски неща. Та все тая, надявам се път ви е харесал, ако така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и върли, че гледахте. Бай-бай!